Здравейте, приятели! Добър вечер на всички! Днешната тема е врагът. Защо съм го кръстила врагът? Защото за мен това са хората, които няма да ми харесат и няма да си допаднем. Но мисля, че това не е фатално. Напротив, това е хубаво нещо, защото ако това не се изкаже от самото начало, след това става тягостно и пагубно и за двете страни. Така за мен сега е важно да знам, че каквото и да си мислят хората за мен, това не е мой проблем, а техен. И това няма да влияе на моето израстване. Доста по-късно го разбрах това, защото е нямало кой да ми го каже и да ме научи, не съм се изсещала, може би защото и средата, в която съм била, е била такава в този момент. Но това е урок, който ми показа, че не трябва да обръщам внимание на хора, които ми завиждат, които не ме одобряват, които не ме харесват и които си мислят за всезнаещи и повече знаещи. Всички сме хора и всички сме различни и всички правим грешки. Тази дума не ми харесва, грешки, и ще я заменя с опитности. И това е красотата на живота. Благодаря за вниманието. Бъдете здрави, щастливи и успешни. Обичам ви!